Добре, хора, пак стана такава случка. Пак ми справи видеото случайно. Абе, пак направо. Питах се 500 пъти да заснема едно видео. Алекс! Нищо не си казал. Не ми се говори изобщо. Просто говори нещо. Ако искаш Roblox да играем. Да. Айде. Чай малко да си довърша футболния тенис. Хоп. Бати нуба. Добре, аз влизам в Roblox. И какво ще играем в Roblox? Ако искаш Attack on Titan. Няма ми какво. Vampire Kingdom. Или Animation Lab. Знаеш какво ще гледаме? Знаеш кой ще играем? Какво? Лезво? Не това. Искаш ли Catchmania? Да. Искаш? Да. Добре бе, мой. Добре бе. Мой ли? Да. Да. Виж сега, кога се такова на момче означава, че е приятел. Кога се говори на момиче, тогава означава другото. Разбрали сега? Само да не ми се прецака банника, ама. Така. Влезна ли бе? Къде си? Тук съм. Тя игра, бе. Знам бе. Ами то нали, като аз влена в някоя игра, те праща точно там. За какво ме питаш? О, знаеш каква песен дава тук, бе? Твоята песен. Някак ми протипкан. Аре, бе, влизаш ли някъде? Аз съм си променил скина. Мале, останахме само двама с някакъв... Пай сега, и той ми прати покана. Имам 100 и нещо. Защо няколко приятеля имам в тази игра. Имам, абе. Абе, Catchmania 2017, бе. Два, да. Аз път два. Да, това е. Кликмата бъ... Не. Влизаш ли там, бе? Окей. Аз ти имам да си избирам кичист. Това ми е новия скин. What the fuck? Той няма ли проблем с тая? Сега, Джон Сина, зайте. Motherfucker. Влизай бързо. Още малко ще чакам. Тръгвам в друга игра. Аз съм Дин Амброуз. Опа. Дин Амброуз. Сендвам ти friend request. Accept me. Как да ме нямаш в приятели, бе? Ти лут ли си? Няма да ето сега те има. Ти си откачен, бе. Не съм. Ай!
Много висок. Опрей си това, микрофона. Или го изключи. Не. Как му порече микрофона? Нищо. Не виж сега е по-добре. Много, какво става? Знаеш какво става? Аз съм Дин Амброс. Какво яка, бе? Ти утре си как? Къде е на Дин Амброс сонга, бе? Сега ще го намеря... ето го. 1, 2, 3. Дин Амброс. Къде си, бе? Аз чум на ринга. Чай ще прави името. Така. Това се казва кетчмани. Дин Амброс. Всяко някой спре музиката, ще е много яко. Stop this song, please. Или сме само двамата с тебе? Спря, бе! Аз дам. Ям, бе. Добре. Хора, викам това да е края на това видео. Надявам се да ви е харесало. Пишете в коментарите на коя друга игра да снимам. Абонирайте се, ако ви харесва това, което правя. И лайкнете този клип, ако ви е харесал. Това е от мен и чао!